سريع فيو ويدان خوليو خيمينيز Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартина Севедо. Режисьор Аурелио Валкарсо Каро, 124-ти епизод. Доня Химена ще закъснее ли? Поканиха я на тържеството за годишнината на радиото. Няма ли да я дочакате? Не. Не бива да я чакам. Трябва да свиквам с мисълта, че скоро ще ме остави. Не след дълго ще каже, че се връща при Оскар Рейс. Не бих могла да възразявам. Нямам право да се противопоставям, щом чувства, че там е щастието й. Каквото и да правят Хуан и Оскар Рейс, София и Химена винаги ще бъдат до тях. Това се очакваше. Но вие не бива да страдате. Не. Не бива да страдам за това. Желая най-доброто за дъщеря си. Нямам право да бъда егоистка. Когато се изясни положението с Камило, ще видя как Химена напуска този дом. Не можете да ме накарате да кажа нищо. Ще дам показания единствено пред съда, когато тези господа ще отговарят по обвинението, което им е отправено. Добре, господин Кардосо. Никой не ви кара да говорите за обвиненията, на които се основава искът. Събрали сме се, за да изясним други факти, които до този момент ни бяха неизвестни. За какви факти говорите? За онези, които вие премълчахте. Казах ви всичко. Вие ме познавате отдавна и знаете, че казвам истината. Вярно е, че ви познавам от времето, когато работехте при Дони Марухи и Расори, но това, което не знаех, защото вие се постарахте да го скриете добре, е, че освен прислужник, сте били и нейн любовник. Това е клевета. Как си позволявате? Седнете, моля. Ще ви покажа едни писма. Писани лично от вас. Помните ли ги, Либардо? Къде ги намерихте? Кинтина ги откри тази сутрин, докато разчистваше мазето. Вероятно, преди време сте търсили точно тях, Либардо. Затова все обикаляхте из къщата, но не защото сте следели какво правят братите Реес, а защото сте знаели за съществуването на писмата. Не съм ги писал аз и никой не може да докаже, че са мои. Да не опетняваме репутацията на Доня Маруха. Да не проявяваме неуважение към паметта й. След всичко, което сте разказали на адвоката, след всичките ужасни неща, които сте наговорили за нея, какво значение има един любовник повече или по-малко? Какво ви костваше да признаете, че сте били един от многото в дългия списък на любовните и авантюри? Майка ми имаше болезнено влечение към младите мъже. Не се колебаеше да използва парите и властта си, за да ги купува.
Сякаш си отмъщаваше, че не може да го постигне по нормален начин. Либардо, кажете всичко, което знаете. Нямате повече полза да криете тайните си. С мълчанието си единствено ще си навредите. Аз бях още момче, когато се запознахме, тя ми предложи парите си и това ме привлече, но... Не смея да ви кажа повече. Това писмо. И пишете, че сте готов на всичко. Дори да се откажете от тогавашната си годиница, за да не загубите паричната помощ, която тя ви е предлагала. Доня Маруха ми каза, че ще се оженим. Отначало ми се струваше налудничева идея, защото тя можеше да ми бъде баба. Но като видях, че ще ме изостави, че ще се откаже от мен, приех всичко и дойдох тук. Като прислужник ли? Не. Като компаньон. Като любовник. Известно време се радвах на парите и благоволението й. Докато една вечер тя не разкри всичко. Да ме мамиш в собствения ми дом и то с една от прислужниците. Какво си въобразяваш, нещастнико? Чакай, Маруха, моля те, чакай, ще ти обясня. Няма какво да ми обясняваш след всичко, което видях. Защото ти си един мръсник, един безсрамник, Либардо. Нямаш капка уважение и почет към мен. Проклетници такива. Пуснете я. Кълна се, че тя не е виновна за нищо. Естествено, че не е виновна. Единственият виновен тук, това си ти. Изчезвай от дома ми. Изчезвай. Махай се от тук. Събирай си мръсните парцали и се махай веднага далеч от очите ми, защото съм способна на най-лошото. Вън! Вече на никого не мога да вярвам. И като си помисля, че бях те избрала за съпруг, не заслужаваш нищо от това, което съм ти дала. Маруха, моля те, прости ми. Не ме обичаш, защото съм една дъртачка. И теб, като всички останали, те интересуват само парите ми. Махай се! Хайде, върви си с нея. Не, моля те, Марухита, не дай, не ме гони. Свикнал съм да живея с теб и не мога да те напусна. Моля те, прави с мен каквото искаш, но не ме гони. Не, няма да те изгоня, защото я съм свикнала да си край мен. Но ако останеш тук, ще бъдеш прислужник и нищо повече. Няма да се ползваш с досегашните си привилегии. Ще бъдеш прослуга, който ще трябва да се грижи за мен. И в пълно смирение да изпълнява заповедите ми. Ако искаш да се ползваш от дома ми и парите ми, ще трябва да си ги спечелиш. Приех условията и като мислих, че с времето ще промени и решението си, но не стана така. Превърнах се в обикновен слуга. Нещо като мълчалив съучастник, който й помагаше да води онзи живот. Какво друго можех да направя, като ми плащаше добре? Продължи да се среща с младежи, които постоянно идваха в тази къща. Сега да поговорим за Франко Реес. Той как се появи в живота на майка ми? Появи се неочаквано, като един от многото. Доколкото знам, той го е представил на Маруха и Расури. Истина ли, Оскар? И вие ли сте имали отношение с майка ми? Не мислете това. Запознахме се, докато работех в един магазин, защото тогава с братите ми се намирахме в много затруднено положение. Тя идва няколко пъти. Помисли си добре, момчето ми.
Ти си прекалено умен и хубав, за да трябва да водиш такъв тежък живот. Ако искаш, мога да ти помогна да се измъкнеш от това. Искаш ли да ти помогна? Бих приел помощта ви, доня Маруха, защото наистина се нуждая от нея, но не така, както си мислите вие. Но аз не ти предлагам нищо нередно. Само искам да ми правиш компания и да идваш от дома, когато те извикам. Каква компания бих могъл да ви правя аз, доня Маруха? За какво ще си говорим? Няма да е нужно да си говорим. Не, доня Марухите, грешите спрямо мен. По-скоро се нуждаете от някоя госпожа, с която да пиете чай, да одумвате хората, докато бродирате по кривчици. Аз не съм такава жена, Оскар. И повтарям, не ти предлагам нищо нередно. Обожавам компанията на млади мъже. Мога да ти плащам скъпо и прескъпо, за да идваш с мен на покупки и да ми помагаш за различни неща. Нищо повече от това. Нищо. Добре, щом е така тогава. Мисля, че мога да ви запозная с брат си, Франко. Той може да се вземе с този вид работа, защото е лентяй и нищо не прави. Харесваш ми ти. Не някой от братята ти. Доня Марухита, честно ви казвам, аз не ставам за тази работа, защото много ще скучая, уверявам ви. Нека да ви представя брат си Франко. Няма да съжалявате. Дори съм сигурен, че като го видите, ще ви хареса много повече от мен. Представих и го. И очевидно ми хареса повече, отколкото очаквах. От този момент Марухита се влюби в Франко. Не го оставяше на мира ни денем, ни нощем. Франко много пъти се опита да остави. Но заради едно свое любовно разочарование, изведнъж се ожени за нея, без никой да разбере. Вие сте накарали брат си да се ожени за нея. Повтарям ви, че нищо не знаехме. Намирахме се в много затруднено финансово положение, но преди да позволя някой от нас да се ожени за милионерка, за да се спасим от мизерията, предпочитах да умрем от глад. Хуан, моля те. На драго сърце щях да щупя главата на Франко, ако знаех какво е направил. Но когато научих за този проклет брак, вече беше късно да се намесвам. Вие сте замислили този брак. Убедили сте брат си да се ожени за доня Маруха. Това е лъжа, Ливардо. Много добре знаете, че стояхме на страна от Франко и изобщо не одобрявахме този брак. Обичам парите. Няма да го отричам. Но бях отвратен от мисълта, че Франко се е продал. Дори да е било от отчаяние или нещо друго. Не се поколебахте да приемете прехвърлянето на имуществото. Това стана много по-късно. Когато самата Марухита и Расори идваше да ни подкупва с подаръци, които не приехме. Предложението на Франко ми се струваше много странно. Той настояваше да приемем прехвърлянето на имуществото. Хуан нямаше представа за нищо, защото не искаше да стъпи в тази къща. Как се извърши прехвърлянето? Франко ми показа, че Марухита безусловно му беше приписала цялото имущество. И понеже вече беше собственик на всичко, реши да направи ново прехвърляне на наше име. Щом ви се е сторило толкова странно? Защо приехте, Оскар? Франко ми оказа страшен натиск. Беше се заинатил да направи прехвърлянето. Не разбирах какво става. Франко беше много неспокоен, боледуваше. И аз приех, за да го успокоя. Не предполагах, че това ще доведе до такива последици. Хуан беше категорично против. Не само, че бях против, но бях готов да говоря с Маруха и Расори и да изясня въпроса. Защо не го изяснихте? Защото когато се опитахме да го направим, и двамата бяха вече мъртви. И всичко остана за вас. Но не защото сме се стремили към това. Не сме очаквали да получим дори стотинка. Понеже никой не знаеше Маруха и Расори да има наследници или роднини, а и брат ми вече беше прехвърлил имуществото, кого друг можеха да обявят за наследник. Ние никого не сме обрали и не сме посягали на ничий живот, както твърди този господин, който със сигурност има какво да крие. Вие сте планирали всичко, макар сега да отричате. Тримата сте се съюзили, за да убиете доня Маруха и да вземете богатството. Лъжете най-долно, Либардо. Лъжете! Спокойно, Хуан. Моля те. Той добре знае, че нямахме нищо общо с решенията на Франко. Дори не разбрахме как са умрели той и Маруха и Расори. Не отричайте, че криете нещо, Либардо. Вие наистина имахте много тайни интереси.
И го кажете сега ли, Бардо? Сега сме се събрали и ще ни кажете всичко. Вие твърдяхте, че те са отравили майка ми. Нищо не съм твърдял. Казахте го. Не отричайте, защото го казахте. И ако е истина, Либардо, поне дръжте на думата си. Били сте огорчен от това, което тя ви е причинила. Затова не е странно, че сте мразили Франко, защото той е взел мястото, към което сте се стремили. Излъгахте ли, когато казахте, че те са е отровили? Не. Не съм твърдял, че Оскар и Хуан са замесени в това убийство. Но мога да потвърдя, че Франко Реес е тровил бавно Доня Марухита, защото самата тя ми го каза. Либардо, аз умирам. Открих, че Франко ми дава отрова, за да се отърве от мен. Не биваше да му се доверявате, нито да се жените за него. Вече е късно да се упреквам. И ако не ми помогнеш, Либардо, аз ще умра, не знам какво да правя. Ще ви помогна с каквото мога. Това не може да продължава така. Той трябва да си плати за всичко. Не искам да влезе в затвора. Не искам никой да разбере какво прави. Независимо от всичко, аз го обичам, обичам го. Предпочитам да го видя мъртъв. Ще го видите мъртъв. Щом той се опитва да ви отрови, отвърнете му със същото, отровете го и вие. Обещавам, ще ви помогна. И аз си помогнах. Признавам, че и помогнах. Двамата заедно започнахме да тровим Франко Реес. Вие сте убили брат ми, нещастник такъв. Убили сте го. Той не заслужаваше друго. Трябваше да умре отровен като плъх. А обвинявате нас в престъпление, което не сме извършили. Вие сте престъпник. Убиец. Габриела. Влизай, татко. Дъще, още ли не си легнала? Не ми се спи. А и отдавна вече не мога да спя спокойно. Време е да се успокоиш малко. Съпругът ти е задържан и вече не е опасен. С Божията помощ скоро ще отиде зад решетките, за да си понесе наказанието за безбройните престъпления. Питам се дали правосъдието ще го накаже както заслужава. Или той пак ще измисли някоя хитрост, за да избяга от отговорност. Защото от човек като Камило Монтеро може всичко да се очаква. Почти с нищо не могат да му помогнат, уверявам те. Сигурно е страшно отчаян, като се е видял притиснат от всички, на които е навредил. Когато хора като него бъдат притиснати и не виждат никакъв изход, не им остава друго, освен да си признаят всичко. Да, признавам си. Помогнах на Доня Марухита да отрови Франко Реес. И не се разкайвам за това, защото и той правеше същото с нея. Помогнали сте на майка ми да извърши това престъпление. А не сте сторили нищо, за да попречите на Франко Реес да я убие. Вие сте позволили да се убият взаимно, защото сте искали да си отмъстите и на двамата. Не можех да й помогна след всички унижения, на които ме беше подложила. Майка ви ми обеща, че ще ми помогне, че ще ме направи голям човек, а всъщност се подигра с мен, сякаш бях някакъв мръсен парцал, който хвърлят на буклука. Кажете ни, какво стана в нощта, когато двамата умряха? При какви обстоятелства е настъпи смъртта? Няма да кажа нищо повече, нищо повече. И да не кажете все едно. Разполагаме с още едно писмо, Либардо Кардосо. Какво писмо? Писмо, което обяснява всичко. И което майка ми явно е написала малко преди да умре. Няма смисъл да мълчите. Да, така или иначе ще разберем истината. Признайте си всичко до край, Либардо. Поне имайте смелост да поемете отговорността си. Разкажете ни какво стана онази нощ. Говорете. Винаги съм имал усещането, че нещо странно се е случило онази нощ. Защото не е нормално Франко и Маруха и Расори да умрат по едно и също време.
И всички да смятат, че е било естествена смърт. Либардо, не ни карайте да чакаме повече. И двамата бяха много зле. Но не е вярно, че са умрели по едно и също време. Първо умря Франко Реес. Онази вечер излезе да се поразходи из градината. И когато се върна в къщата, беше отпаднал ужасно. Дори не стигна до стаята си, когато се струполи в коридора. Точно през стаята, която винаги стоеше затворена. Тогава, влачейки тялото, аз го вкарах в стаята. Беше блед, като платно. Но на устните му имаше усмивка, сякаш се радваше, че издъхнал. И със сигурност си беше отдъхнал, защото той мразеше Дон Маруха. После отидох в нейната стая, защото чух, че ме вика. Либардо? Либардо! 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 Къде е Франко? Защо не е до мен? Чувствам се ужасно зле. Повече никога няма да дойде при вас. Да не би... Да не би... Да е мъртъв. Да. Издъхна насред коридора и аз го занесох. В онази стая. Предполагам, че трябва да бъде там, защото в нея умряха и предишните ви съпрузи. Не. Франко, любов моя, защо ми причини това? Ти си мъжът, когото най-много съм обичала през живота си. Франко. И какво ще правим сега, Доня Марука? Ще извикаме полицията. Вече нищо не ме интересува. Трябва да им кажа истината. Да им кажа, че го тровех малко по малко, както правеше той с мен. Не можете да кажете това. Ще пострадам и аз. Казах ти, че вече нищо не ме интересува. Нищо. Ако се страхуваш да не те разкрият, бягай някъде, където никой няма да те намери. Върви си. Вече за нищо не ми трябваш. За нищо. Свободен си. Хайде. Можеш да си вървиш. Къде отивате? Аз трябва да бъда до него. Искам да бъда с него. Преди да дойдат да ми го вземат. Това искам. Да бъда с Франко. С съпруга си. Помогни ми. Можете да влезете. Той е вътре. Франко, любов моя. И тогава ми мина през ума онази ужасна идея. Знаех, че ще ми навреди с показанията си и реших да изиграя последния си кос. Защо трябваше да се погубвам и аз, след като още имах възможност да се спася? Либардо, защо заключваш вратата? Отвори! Отвори ми, Либардо! Отвори! Останах глух за молбите и си отидох в стаята. Сякаш нищо не се беше случило. Колко време оставихте Доня Маруха заключена с трупа на съпруга? Цялата нощ и част от следващия ден. Когато пак влязох в стаята, намерих Доня Маруха безжизнена до Франко Реес. Тогава ги изнесох оттам и ги оставих в спалнята им. Сложих ги на леглото близо един до друг, а после повиках полицията и казах, че съм ги намерил мъртви. Заслужавате да ви убием по същия начин, по който сте убили брат ми. Вероятно и те се чувстват така.
Защото въпреки греховете на Доня Маруха, тя е била тяхна майка. Мъчно ми е за всички нас. Дори и за него, защото не знам кой е бил по-виновен за станалото. Дали Франко, защото се е подал на изкушението на майка ми? Дали е Либардо заради отмъщението си? Или пък майка ми заради безочието и лудостта си? Под никакъв предлог не искам да чуя отново всичко това. Не желая да се говори повече за майка ми. Никое богатство не го заслужава. Последвайте ми, Либардо Кардосо. Срещата свърши и е време да си тръгваме от тук. Няма да си тръгне така лесно. Ще остане тук, защото още сега ще извикаме полиция. Ние ще се погрижим за него, не се тревожете. Дамян? Къде е писмото, за което споменахте на Либардо? Това, което Доня Маруха е написала преди да умре. Както можете да предположите, няма такова. Измислих го, за да притисна Либардо да каже истината. А що се отнася до жалбата, забравете за нея. Ще оттеглим. Не я оттегляйте. Готови сме да отговорим на нея. Щом имате права над наследството на майка си, ние изобщо няма да се противопоставяме. Дори да останем на улицата. След всичко, което чухме, няма никакъв смисъл. Още ли не сте разбрали, че никога не сме искали това наследство? Държахме единствено да изясним обстоятелствата, при които е починала майка ни. Сега вече ги знаем. И няма за какво повече да се борим. Дори да имаме право, не бихме си мръднали пръста да получим богатство, което вие сте умножавали през всичките тези години. Майка ми постоянно твърдеше, че няма да ни остави нищо. Предпочиташе да завещае всичко на който иде от своите млади любовници, както и стори. Няма да пристъпваме волята и трябва. Останете в дома си, господа Реес. Всичко беше нагласено. Да, абсолютно всичко. Няма нужда да ме водите на сила. Знам много добре какво ме чака и няма да се съпротивлявам. Крайна сметка, винаги съм предчувствал, че ще свърши така. Още в деня, в който дойдох в тази къща. Додо Оскарито, аз... Оскар. И аз не искам да живея повече в тази къща, Хуан. С удоволствие бих им я върнал. На драго сърце бих им върнал всичко, което е било на онази жена. Защото нищо не може да оправдае страшните неща, които са се случили в този дом. Ева? Дора? Ева?
Да, госпожо Габриела. Химена ли се върна? Не, госпожо, още я няма. Стори ми се, че някой влезе вкъщи. Ще сляза да проверя. Може да си е дошла и да е в хола. Какво има, Дора? Госпожа Габриела е малко неспокойна, сигурно защото Доня Химена още я няма. Дори мисли, че някой е влязъл в къщата. Ще отида при нея, дано се поуспокои. Дяволите. Изненадан ли сте? Очуден ли си, че отново съм тук, дърти нещастникова? Това е невъзможно. Какво правите тук? Имам сметки за уреждане. И този път нито вие, нито някой друг ще ме спре. Какво се опитвате да направите? Оставете ми стола. Пуснете го. Как влязохте тук, негоднико? Габриела! Габриела Камило Монтеро е... Габриела Камило Монтеро е тук! Габриела! Какво става, татко? Защо викаш? Кой? Кой е тук? Внимавай, Габриела! Онзи човек се върна. Не! Това е не... Защо викаш? Кой? Кой е тук? Внимавай, Габриела! Онзи човек се върна. Не! Това е невъзможно. Искаше да се подиграе с мен. Мислеше, че всички заедно ще успеете и аз няма да мога да ви попреча. Много сбърка, мила съпруго. Ужасно греши, защото може аз да затъна, но ще завлека и теб, Фада. Не. Пуснете я, Камило Монтеро. Пуснете я или не отговарям за себе си. Хуан, няма ли да си лягаш вече? Стана много късно. Мислиш ли, че ще мога да заспя след всичко, което стана тази вечер? Ако Оскар е отчаян, то аз съм още повече. Хуан. Изпитвам усещане за празнота, което никога преди не съм чувствал. Като че ли всичките ни усилия са били напразни. Защото трябваше... да платим твърде скъпо. Като се сетя за Дамян и Мелиса, също ми става мъчно. Освен, че се срамувам, мисля, че им останахме длъжници. Иди да почиваш. Не будувай заради мен. И на мен не ми се спи. Не знам дали от преживяното, но изпитвам някаква тревога, която не ми дава мира.
Сякаш нещо лошо е на път да се случи. Или дори вече се случва. Няма да ви позволя да нараните доня Габриела. Тя не е сама, чувате ли? Не е сама. Все едно, че е сама. Колко струва присъствието на една нещастна прислужница, която с нищо няма да й помогне? Или пък на онзи дъртак, който без инвалидната си количка прилича на черве и не способен да стори нищо? Ева, удръпни се. Излизай веднага. Нека той да се махне. Аз не мърдам от тук. Сега ще те поставя на мястото ти, нахална слугиня такава. Всички ви ще поставя на място, за да разберете кой съм. Не. Пусни я. Пусни я, Камило, остави я. Пусни я, ти казвам. Какво става? Какво прави този нещастник? Габриела. Габриела. Пусни я. Камило, пусни я. Не дей. Камило, чуваш ли? Остави я, чуваш ли? Какво става? Какво става, Габриела? Да, ще е. Се забавляваш. Цяла вечер стоиш на страна. Сякаш не ти е приятно. Не, не че не ми е приятно, господин Аларкон. Празненството наистина е чудесно. Просто не мога да се отърси от грижите си. За Бога, какви грижи може да имаш, като проблемите ти вече се уредиха? Между теб и съпругата всичко наред ли е? Слава Богу, мисля, че да. Защо не го покани? Сигурно щеше да си по-весела, ако и той беше тук. Не, не мисля, че Оскар щеше да приеме поканата. Пък и в момента изобщо не му е до празнуване. Има много сериозни проблеми. Повина на човек, когато вие много добре познавате. За кого говориш? За Дамиан Ферер. Скрихте много неща за него. Химена, аз не че нещо съм крил, но... Просто реших да бъда малко по-резервиран, защото той ме помоли за това. Ай, нали винаги съм ти казвал, че съм изключително верен приятел? Да, не се съмнявам в това, нито ви упреквам, господин Аларкон. Но защо поне не ми казахте, че не се казва Дамиан, а Кристиан? Да, да. Кристиан е истинското му име. Но той реши да го смени с Дамиан, когато започна работа в един чуждестранен цирк. И всички го познаваме като Дамиан. Но не разбирам какви проблеми има той със съпруга ти. Вие защо стоите така на страна от другите гости, а? Уверявам ви, че много ни липсвате. Смятам да си тръгвам, Абел. Стана доста късно. Как така късно? Тържеството едва сега започва, нали? Притеснявам се за майка си. Не обичам да я оставам сама. Химена... Няма причини да се тревожиш за нея. Слава Богу, опасността вече премина. Съпругът ти повече няма да я тормози, защото е задържан. Въпреки това не обичам да я оставам задълго сама. Напоследък е много потисната. Сигурно вече спи като ангелче. Така че не си търси оправдания, за да си тръгнеш толкова рано, Хименита. Хайде, позабавлявай се малко. Майка ти сигурно вече спи спокойно и сладко, нали? На здраве. На здраве. Какво ти стори този нещастник? Тя сама си го търсеше. Никой не е викал да те защитава. Престъпник. Ти си убиец, Камило Монтеро. Ева, отговори ми. Отговори ми, Ева. Отговори ми. Остави я. С
сега ще си уредим и сметките с теб. Твой ред е, Габриела. Пусни ме. Господи! Сега ще те науча. Ева. Ева. Ева, отговори ми, Ева. Габриела! Какво става? Скъпи приятели, гости и колеги! Тази вечер не празнуваме само годишнината на нашето скъпо радио, което ни е донесло толкова приятни моменти. Трябва да отпразнуваме и навлизането в нашите среди на хора, които в скоро време ще се прочуят. Какъвто е случаят с Химена Елисондо де Рейес, която е сред нас в този момент. Браво! Един прекрасен глас, изключително красиво лице и преди всичко една млада дама с невероятно голям талант, с която всички ние много се гордеем. Браво! Боже мой! Габриела! Татко, този подлец Камило Монтеро изглежда убил Ева. Върви в стаята си и се заключи. По-скоро ти трябва да бягаш. Не стой тук. Опитай да излезеш от къща. Ще те убия! Габриела! Не се крий, ще стане по-лошо. Кълна се, че това само ще удължи агонията ти, Габриела. Габриела! Габриела! Отговори ми! Започвам да губя търпение. Гледахте 124-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод Стефка Александрова. Текста четох артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Павел Малинов. Режисьор на дублажа Добромир Чочков.